The first question is, how did you find out that a recording of you was going to be included on the Voyager Golden Record? Ами в Смолен дойде една телевизия и ми казва: Валя, ти си телом на земята, а духом в космоса. И аз се усмихнах и казвам, това е невъзможно, аз да съм на земята, пък горе. Ама твоята песен лети в космоса. Просто бях от една страна във възторг, че моя песен, после бях стресирана, че ми казват, ти си в космоса, пък тялом ходиш долу. At that time, what was your life like? Съвсем нормално, на работа в държавния ансамбъл Родопа тогава. Бяхме голям, хубав състав, танцов състав, оркестров състав и 25 певици бях. Сега са останали 10. Просто намалиха състава. Протичаше нормално живота ми, семейна вече бях, с 3 деца и работех, и пеех. Was this a big deal for you in Bulgaria? Не. Разнасяше се славата, че има една българска песен в космоса, изпълнена от Валя Балканска и просто отихна, така си отиде по краищата, може би. Защото тогава навлизаше една друга музика, нетрадиционната музика, в нов стил нещо и просто отпадаше малко-малко народното. Задържаха я ансамблите, колкото можеха, като Филип Кутев, Пирин, ансамбъл Родопа. Така, малко ли много, запазихме традицията на фолклора. Why do you think they chose your this piece to feature your recording in the spacecraft? Просто не мога да преценя дали е в избрана по текст или по мелодия, но съм щастлив човек и то много на вас, Мартин, че намерихте начин да изпратите една от песните и то български. How does it feel to have your voice being carried on the first man-made object to leave the solar system? Да мислиш дали утре ще чуя тази песен и от отгоре. Дори някой път в кръга на шегата, на майтапите казвам, ако ме повикат и горе и там да отида да си изпея песента. Макар че след 50 години трудно бих я изпяла, защото след тежката операция на гуша, аз паднах с по-ниска тоналност. Но все още се надявам на глас, на срещи с хората и да пея. И да се радвам. Can you talk a little bit about the song Delyu Haydutin? Its meaning, what's its message? Посланието е, той е българин, борбен българин, да запази народа истински български, защото това, дето до сега го казват, турско присъствие, не е присъствие, това е било турско робство. И той просто се е натоварил да спасява той български народ. И народа го възпява като голям борец за българщината, за основата на българите, корените да се запазят. И по този начин народа е създал тази песен. Но аз я знам от Надежда Хвойнева, песента я запях. Но една баба в град Златоград, откъдето е произлязла тази песен от народа, тя казва, ти не я пееш тъй по-нашенски. И казвам, бабо, би ли ми казала къде греша, къде бъркам? Тя казва, има височко, значи диапазона е по. И на мен много малко трябваше помощ. И след това, като я запях аз, вече всички, които я пеят по моя начин. What are some of your earliest memories of music? С народна музика, защото моя баща
Той е убит на фронта 44-та година. Аз съм останала на 2 години без него и не го помня. Но моята майка, тя казваше, баща ти и където да стъпеше и запееше, всички знаеха кой е и кой пее. И когато аз запях, тя казваше, млъкни, не пей, защото само когато спиш, мълчиш. Аз се пеех. И просто това ме увличаше много в народната музика. И много знам от седенките тогава, от попрелките в Родопите. И най-истинският помощник ми е моя учител Петър Бечев, който много пееше. И сутрин той започваше учебния час с народна песен. И от него аз. Did you ever take lessons? Не, никога. Аз съм слухар с ухото и в ансамбъла вече, който е най-голямото ми вече възпроизвеждане на народната музика. How have you seen the presentation and performance of Bulgarian folk music change from when you began singing to now? Еми, доста беше затихнала народната музика. Някъде по, да кажем, на събори, ако се пропееше, ансамбли някъде, където участваха, се пееше народна музика. Защото избликнаха тези, да не ги наричам по друг начин, дето и казват чалга, но това не беше музиката за мен. Аз никога не се промених, винаги съм пяла народна музика и най съм обичала инструмента родопската кабагайта. И баща ми е свирил на кавал, но за мене беше по-тихо. А гайдата, когато зазвучи, за мене пълнеше и душата ми, и пространството. И може би това е избрана и музиката, за да отиде в Voyager. The last question is, what were the recording sessions with Ethel and me like to you? What is your memory of that day that we met in Smolyan and that recording session? Много малко. Спомням, защото вече веднага грабнаха, нали, ансамблите, да разработките на народна песен, която, нали, с първи, втори и трети глас да разработваме и да навлиза. Но когато дойдоха и ми съобщиха, че моята песен, аз всичкото това го вече преобърнах и се сетих кой идвал, кой е записал и как. И съм благодарна на вас и на Всевишния, че съм още жив човек и че мога да пея още. My question would be, how has that song changed your life here in Bulgaria? Всичкото, както съм запяла, така върви, но повече вече имам търсене. Повече навсякъде тази песен трябва да се пее. И понякога я казвам, абе, ще кажат народа, че аз само една песен мога да пея. Защото има и други, и всичките ги обичам, и всичките са добри, но не, тази песен трябва да се изпее. Не е той глас, който е тогавашния, младите години, но и сега да я пееш, пак добре казва. And the last question, I promise. Are there any young people in your area singing such songs? Да, има. Доста се възвърна това нещо. Доста певци запяха тази песен и се представят с тази песен. Аз не виждам с друга песен, коя могат да се изявят някъде на сцена. И я пеят навсякъде и аз се радвам, че чрез мене и чрез вас стана достояние да не само в България, но и навън. Thank you very much.